Коча! Куко, направим името на автор. Добре. Double check. Точно. Ханана Алшейк. Здравейте, дори! Аз съм Алекс и добре дошли в моят канал. Днешното видео е така дълго очакваното за книги и по-точно книги, които прочетох това лято, плюс мнението ми за тях и дали ви ги препоръчвам или не и защо. Ако това ви е интересно и искате да разберете повече, продължавайте да гледате. Днес не съм си вкъщи, аз съм навън на село, така че нямам всички книги физически тук с мен. Имам само две. Останалите просто ще ви сложа снимка ето тук, когато говоря за тях. Но, както вече казах, това видео ще е за книгите, които прочетах това лято. Те са не толкова много, колкото ми се искаше, но все пак имам поне по една на месец. Но това ми е минимума, искам да чета по една книга на месец, независимо кой сезон сме, по принцип. Ще ви говоря за книгите в реда, в който съм ги прочела. Първата книга, която прочетох, е Снежната страна на Ясунари Кавабата. Тази книга я прочетох в началото на лятото, началото на месец юни, но тя ми беше задача от университета, имах да пиша есе за нея. Иначе, честно да ви кажа, въобще не бих си взела книга като тази. Тя е типично произведение на изкуството, характерно за японската литература, така че ако сте почитатели на Япония, искате да разберете повече за културата, за обществото, за традициите, то тази книга най-вероятно ще ви харесва. Днес разказва за един мъж, който работи в Токио, но през ваканциите или почивките си отива в другата страна, което е едно малко уютно курортно градче в планината, и там той завързва приятелство, любов, нещо по средата, с една гейша. Книгата разказва, може би, повече за гейшата всъщност, отколкото за самия него. Действията се развиват бавно, едва-едва, това си е характерно за японската литература, както и има невероятен усет към детайла. Всяко едно нещо е описано с такава нежност. Просто, ако харесвате по-лирична литература, тази книга най-вероятно много ще ви хареса. Лично на мене не ми допадна, защото това не е моя стил. Аз обичам повече екшен, повече действие, повече бързина в нещата. Хареса ми, хубаво е, но не е моята. И ако вие наистина харесвате такива нежни произведения или се интересувате от японска литература и култура, тази книга ще ви хареса. Четох я в електронен вариант, не можах да намеря хартиния на български. И между другото, както винаги, отдолу ще има изброени книгите в реда, в който ги казвам, както и откъде можете да си ги купите или изтеглите онлайн, ако има, както и страницата им в Goodreads. Ако не ползвате Goodreads, страхотен сайт, ползвайте го, разгледайте го, ще оставя и своя профил в Goodreads отдолу. Следващата книга, която прочетох, е Яш, моли се и обичай на Елизабет Гилбърт. Тази книга най-вероятно ви звучи супер позната, има и филм. Това е автобиографичен роман на Елизабет Гилбърт. В книгата се разказва за успяла жена на средна възраст, има кариера, омъжена е, но нещо не е както трябва, тя не е щастлива и осъзнава, че единственият начин да бъде щастлива е да зареже абсолютно всичко, което е заобикаля в сегашния живот и да тръгне в търсене на нов. Тя отива в Италия за няколко месеца, оттам е сегмента Яш на книгата. Тази част от книгата е пълна с вкусна храна, красиви мъже, италианска музика, прекрасно. След това отива в Индия, където прекарва няколко месеца в ашрам или храм, оттам е моли се, там се научава да бъде по-целеустремена, да вярва в нещо по-висше, да в религията, било то неконвенционална. И най-накрая прекарва няколко месеца в Бали с духовно гуру, откъдето идва сегмента обичай. Учи се да обича околните, да обича заобикалящата среда, но най-вече себе си и по-точно как да обича себе си. И за около година цялото това пътешествие приключва. Тя се връща отново към живота си, но е по-щастлива от всякога, защото знае какво иска и как да го постигне. Книгата е много хубава, хареса ми. Както казах, има филм, екранизацията, главната роля се изпълнява с Джулия Робъртс. И филмът е много хубав, гледала съм и филма. Препоръчвам ви и двете. Честно казвам, може би разбира се, прочете книгата първо, но и филмът е хубав, и книгата е хубава. Пак не е съвсем моето четиво, но ми харесва. Книга номер 3 е Кой ми взе сиренцето на Спенсър Джонсън. Имам доста неща да кажа за тази книга и не съм убедена дали всички са хубави. Аз по принцип не харесвам мотивационна литература.
не е моето, не мисля, че ми трябва книга с някакви поучения, която да ми покаже правилния път в живота. А тази книга особено е разказана под формата на притча, където има мишленца и маничета за главни герои и щастието, така метафорично е наречено сиренцето. И цялата книга е една притча за това как маничетата и мишлетата губят сиренцето, търсят сиренцето, намират сиренцето, после търсят пак сиренцето. Има толкова много аналогии за щастие и за сиренце, че аз лично просто накрая вече не издържах. Ако харесвате мотивационна литература и имате проблеми да се справяте с промяната, тъй като за това става дума най-вече тази притча, как да се справяме с промяната, как да реагираме на промяната, вземете и я прочетете, но честно да ви кажа, няма смисъл, накратко, нещо се променя, ами променете си и вие. Това е цялата идея на книгата и не съм сигурна защо се изискват толкова много страници за завуалирано разказване на притчи, когато може просто да се каже, че когато нещата около теб се променят, неизбежно трябва и ти да се промениш. Определено не е моето и това просто затвърждава факта, че аз не харесвам мотивационна литература или такава self... Даже не знам как се казва. За самосъвършенство. Следващите книги, и да, казвам книги, защото става дума за първата и втората книга от трилогията на Рансъм Рич, за Домът на мис Перегрин за чудати деца. Тази я имам. Това тук е книга номер 2. Ето сега слагам снимка и на книга номер 1. Може би тази книга ви звучи позната, тъй като или сте виждали корицата навсякъде из книжарници Хеликон и подобия, или сте гледали филма, или поне чували за филма, и да, има филм за него след малко. Та, книгата Мът на мис Перегрин за чудати деца е много интересна книга. Детска се води, мисля, че Young Adult. Разказва се за едно обикновено момче на име Джейкъб, който е израснал с историите на дядо си за тези чудати деца, които имат интересни суперсили. Например, малко момиченце е много силно, в друго момиче живеят пчели, трето момиче може да лети, четвърто вади огън от ръцете си, абе като супергерои са. И Джейкъб е израснал с тези истории. Той е супер запознат с тях, но си мисля, че всичко това е измислено, докато един ден дядо му не е убит при доста мистериозни обстоятелства. Тогава Джейкъб решава да проследва малко и да види дали всъщност има доза истина в историите на дядо си. Той заминава за един отдалечен английски остров с баща си, буквално нищо в нищото, където всъщност разбира, че историите на дядо му са доста по-истински, отколкото е предполагал. Открива тези чудати деца и тръгва на доста приключения с тях, като едновременно трябва да бяга и от едни за чудовища, които са замесени в смъртта на дядо му, а също така и преследва тези чудати деца. В процеса, разбира се, Джейкъб разбира и доста неща за себе си, което може би не го правят толкова обикновен, колкото той си мисли. Корицата е интересна, тези книги се предлагат само с твърди корици, откъдето и цената им се кача, всички са над 22, 3, 6, 8 лева. Но пък са много красиви и нещо, което е супер интересно, че вътре в историята са вплетени фотографии. Ще ви покажа снимки от втората книга, тъй като първата казах, че нямам физически с мен. Но докато четете историята, има разни ето такива снимки. Навсякъде са, които общо взето ви помагат да разберете повече за историята, да си представите малко по-добре този чудат свят, за който става дума. И според мен тези снимки добавят един много интересен елемент към цялата история, тъй като предават интересна автентичност. И изглежда, че тези неща наистина са случили. Разбира се, тези снимки не са истински, те са най-накрая, най-вероятно фотошоп или нещо подобно и са направени да изглеждат състарени, но пък допринасят за историята и това тя да се усеща истинска и автентична. Пълно е с такива и в първата, и във втората, а има и трета книга. Втората книга е ето тук при мен, тя се казва Градът на гладните и всъщност гладните, така се казват тези чудовища, които преследват чудатите деца. Както виждате, книгата е доста дебела, стабилна, има твърди корици, това много ми харесва. Втората започва точно там, откъдето първата приключва, а именно лодка в морето. Децата продължават на своето приключение, като този път те едновременно бягат от лошите, но едновременно се опитват и да спасят своят им Брин. Това всъщност е мис Перегрин, тя е нещо като детегледачка, господарка на дома, която се превръща в птица и тя ги пази. Така, с нея се случват не толкова приятни неща и децата трябва да я открият, като минават през различни примки във времето. Като за да разберете какво е примка на времето, в случая трябва или да гледате филма, или да прочетете книгите, тъй като е интересна концепция. Както казах, има филм направен по книгата, книгите.
филма по принцип е по първата книга, е на Тим Бъртън, но е супер цветен, който е много странно, ако се запознаете с творчеството на Тим Бъртън, той е по-мрачно, но филма е много цветен, а пък самите книги са доста мрачни, както виждате черно-бели корици, вътре снимките са черно-бели кафеви, старинни, няма много цвят в книгата, няма много цвят и в самите истории. Но пък в филма на Тим Бъртън всичко е супер цветно и готино и ви окоръжам да го гледате, тъй като е хубав. И той по никакъв начин няма да ви спомни или развали края на първата книга, тъй като към края на филма той тръгва в съвсем различна посока от края всъщност на първата книга. Края на филма малко прилича на части от втората книга, пак не е съвсем така, така че спокойно можете да изгледате и филма, защото е много хубав, на мен много ми хареса и оттам всъщност се запалих по историите и приятелят ми подари тези две книги. А сега, след като прочето втората, вече трябва да си купя и третата. Препоръчвам ги и на по-малки, и на по-големи, в смисъл води се за Young Adult, но пък аз не съм толкова Young Adult, в смисъл 23 почти, така че книгата е готина, филма също е готин. Добро попадение! Последната книга, за която ще ви говоря днес, е доста интересна, а това е 1001 нощ, което е обаче нов прочит на Ханан Алшейх. Дабъл чек? Точно, Ханан Алшейх. Въпросната Ханан Алшейх е ливанска писателка, която не спира да се изумява защо света е толкова впечатлен от приказките за 1001 нощ и приказките на Шехерезада и решава да ги погледне отново, като този път ги преведе по възможно най-автентичния и суров начин, без да поръсва захар в всичко и без да ги прави подходящи за деца. Защото да, оригиналните приказки 1001 нощ изобщо не са подходящи за деца, изпълнени са с секс сцени, изпълнени са с насилие, има доста любов, нежност. Историите са все така впечатляващи, все така грабващи, много интересни и ви задържат вниманието супер дълго време. Аз правя леката грешка да чета тази книга преди да си легна и когато реша да си легна, минава доста време, докато всъщност си легна, тъй като не мога да оставя книгата. В това издание на 1001 нощ няма всички приказки, както може би знаете, те са наистина много, но тук има само 19. Тази ливанска писателка избрала своите любими 19 и ги е превела и ги е адаптирала. Много приятно четиво, наистина ще ви хареса, ако сте по-зрели предполагам и ако не ви притеснява да четете малко по-книжка за възрастни, нали? Не е нищо скандално. Може би звучи малко по-скандално, отколкото всъщност е. Тук няма нищо графично, няма нищо супер грубо. Това са приказки, написани са приятно за окото, за ухото. В книгата има много красиви илюстрации, те са направени от Дамян Дамянов и са в този много интересен стил. Сега ще ви покажа няколко. Много ми харесва, че цялата книга е написана с синьо мастило, а не с черно. Някакси по-свежо е и самите рисунки са с синьо мастило отново. Доста изчистен дизайн, както виждате. Много ми харесва. Окей, ето пред тук има човек с отрязана ръка. Нали, не са фрапантни нито историите, нито... Ей, такива неща. Но да, книгата е много хубава и ви препоръчвам, ако обичате най-вече да четете преди лягане, тъй като това е страхотна книга за преди лягане, страхотно четиво за преди сън, лягате, отваряте с надежда да прочетете една история, минават 4-5 истории, преполовили сте книгата, часът е един, на вас ви се спи, обаче много искате да разберете какво става, така поне аз четох книгата, препоръчвам я горещо, ама много горещо, чак колкото ни е толкова горещо. И това са дори бяха книгите, които исках да ви покажа днес. Мисля, че са 6. Май бяха 6. Горе-долу всъщност имам по 2 на месец. Тези книги ги прочетох през юни, юли, август. Днес, когато снимам това е началото на септември, всъщност май ще кача това видео още утре, така че днес е 4. Предполагам, че ще го видите на 5. Коментирайте отдолу коя е любимата ви книга, която вие сте прочели това лято и кой жанр книги не харесвате. Както стана ясно, аз изобщо не харесвам мотивационни книги за себеоткриване, за себеусъвършенстване. Не е моето, просто няма да стане. Пробвам, не е като да не съм чела такива книги, но със всяка следваща разбирам, че наистина не са моето нещо. Надявам се, Судор, това видео да ви е харесало. Наистина много се надявам, тъй като имаше доста от вас, които ми писаха в Инстаграм, че очакват ново видео с книги. Така че това е за вас, надявам се то да е оправдало очакванията ви. Ако е така, харесайте видеоклипа и се абонирайте, ако сте нови. Ще се опитвам да качвам видеа с книги периодично. Всеки петък качвам видеоурок, разбира се, веднъж месечно. Вече започнах да правя и седмични влогове, така че и това идва. Надявам се да сте се забавлявали. Кажете ми коя книга искате да прочетете от тези, които ви показах.
или дали сте прочели някоя. Ще се радвам да си направим една мини дискусия долу в коментарите, ако сте прочели някоя от тези книги. Благодаря ви, че гледахте, Судори, и до скоро!